С открит урок по предприемачество в средно училище Неофит Бозвели ще бъде отбелязана Световната седмица на предприемачеството във Варна. Какво вдъхновява подрастващото поколение днес и липсва ли им въображение, ще разберем от Флора Великова, която е преподавател в средно училище Неофит Бозвели и от учениците в същото училище Ивайла Маринова и Димитър Николов, които са вече в студиото и на които казвам добро утро. Добро утро! Седмицата по предприемачество вече започна от вчера, както знаем. Тя ще бъде отбелязана с редица събития. Вашето училище също се включва в седмицата по предприемачество. Разкажете ни все пак какво ще представлява самата седмица и какво ще представлява днешният открит урок. Седмицата по предприемачество включва много инициативи, като Junior Achievement е домакин за България в Световната седмица по предприемачество от 14 до 20 ноември 2016 година. Като инициативите са разделени на два етапа. Учениците, които са по-малки, както ние, начален етап, ще се представяме с открити уроци. А за учениците от горен етап, те ще се представят с иновативни лагери, в които ще има повече дейности, жури и други интересни инициативи. Като нашият клас работи втора година предприемачество, като СИП имаме предмет в училище и работим по програмите на Junior Achievement нашия град. Като днес темата, по която ние ще изнесем открит урок, е да построим град. Значи, че с този урок ние искаме да представим практическите знания, които нашите деца формират и да придобият предприемачески умения в сферата на строителния бизнес, който е важен за градската икономика. Също така да умеят да планират, да разпределят макетите, които те ще превърнат в сгради, тъй като урока представлява една игра на строители. Точно, което и виждаме тук, всъщност да. Сте донесли доста интересни неща. Една игра на строители, в която децата, нали, предприемат тази роля на строители и те ще построят от макетите сгради, които ще разпределят в зоните. Т.е. ще извършат едно целесъобразно планиране. Това всъщност са макетите, които виждаме тук. Да, ами могат да обяснят децата, примерно Ивайла да каже какво е построила. Аз съм построила офис. Така. И може да го отнесем към коя зона? На картата. Да кажем, че има и карта, да, всъщност, да, където се поставят. Има и карта с градските зони, където учениците, след като построят своите макети, нали, на сгради, те ще ги планират къде са разположени в града. Нали. Така. И къде би сложила своята зона? В бизнес зоната. Добре, избери и служи. В бизнес зоната. Добре. Примерно тук. Добре, Митко, ти какво донес? Аз съм построил къща и трябва да я сложа в жилищната зона. Добре. В жилищната зона? В жилищната зона. Я ми кажете, деца, какви наименования имат вашите офиси? Иве, как се казва твой офис? Моя офис се казва Ивайла. Добре. Прекрасно. Твоята къща? Митко. Ето къща Митко. Митко и офиса Ивайла, страхотно. Да. Много интересно. И нашия град, който ще построим, ще бъде Новоград. Защото, нали, ние ще строим нови неща. Защо избрахте точно тази тема, да построим град? Ами, първо тази тема следва в моето разпределение, която ми е по разпределение. Освен това, тя е много лесно адаптирана към възрастта на моите деца. И е важно за нашия град също да се наблегне, нали, на градската икономика в града. И затова ние също искаме, че с този урок да покажем, нали, как малките ученици формират тези умения и за в бъдеще, нали, може някой да избере и професията на строител, която е много важна и да се реализира или пък в бизнеса да се реализира. Нека и те да кажат. Вие знаете ли какво е предприемачество? Ами... Развиване на какво? Развиваме си ума. Добре. Научаваме нови неща. Добре. Как работим? И се забавляваме. С бизнеса. Добре. Се забавляваме. Как работим? Забавляваме се докато работим. Добре. В екип работим ли, деца? Да, работим също в екип. Да. Създаваме нови неща. Добре. Прекрасно, наистина. Вземаме решения. Да. Това са много важни неща. Наистина и работата в екипи, докато работят, да се забавляват. Това наистина е прекрасно. Вие какъв град бихте построили? Ами...
Какъв ще е нашия град? Красив. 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 Още какъв е? Какъв е нашия град? Нов. И затова казахме, че ще го кръстим. Новоград. Новоград. Да, Новоград. Прекрасна наистина. Колко деца участват в СИП по предприемачество? Участва целият ми клас, 20 деца. И родителите много добре възприеха тази инициатива и още като обяснихме какво представлява това предприемачество, те решиха, че тяхните деца трябва да опитат нещо ново и да развиват своите знания, умения и компетентности. Тоест няма притеснение, че са още прекалено малки, да речем? Не, защото всичко това се поднася по един много интересен начин, съобразен с възрастовите възможности на децата. Нали? Ето, те имат специални книжки, аз съм донесла, по които ние Нека работим. Нека да покажем. Книжката? Да. Ето, ние имаме специални книжки, по които работим. Книжката е «Нашия град» по темата, която тази година ние учим. Какво представлява самата книжка? Може да се оцветява, да се рисува? Ами в книжката, значи, са дадени различните теми, нали? И ето сега ние сме работили първата част, която е свързана с нашия урок, нали? Да построим град. Като учихме зоните, градските Къде, зони. Къде, какво може да се построи? Значи, в книжката са разпределени различните тематично теми, които са в учебното съдържание. А също под формата на игра има дейности да оцветяват, да изрязват, да сглобяват. Също така има много ролеви игри, които предразполагат тази дейност, нали? И различни иновативни методи, чрез които ние допълваме нещата. И всичко това е много забавно и интересно, нали? И децата обичат и да учат, и да се забавляват. И да учат, и да се забавляват, съчетават полезното с приятното, както Точно се казва. Така. Ивайло, да ни кажеш ти, кой е най-интересният за теб предмет в училище? Ами, най-интересният предмет за мен е предприемачество, защото учим нещо и се забавляваме, например, като рисуваме, играем игри и цветяваме. Интересно и забавно ти. Митко, ти? Математиката, защото се учим да смятаме. Да, харесва ти математика. Да. Ти ли е трудна? Не. Много деца така, математиката да, ще не обичат. Да, искам да допълня, ако разрешите, че предприемачеството значи осъществява междупредметни връзки с много предмети. И с български език, и с математика, и с домашен бит и техника, дори с изобразително изкуство. Така че нещата се допълват. Иначе как прекарвате свободното си време? Какво обичате да правите през свободното си време? Да, когато не сте да училище? Да. Да играете навън. Това е прекрасно. С приятели. Това е прекрасно наистина. По колко време на ден прекарате пред компютър? Два часа. Ами... няколко минути. Но не те влекат компютрите, така разбира. Аз съм по лаптоп. Случва ми се по един час да стоя. Чудесно. Те знаят, че не било да прекаляват. Да. Да. Това е много важно наистина. Говорили сме, така че те знаят, че не било да се прекалява. Много деца, за съжаление, не са прекаляват с стоянето пред компютрите. Госпожо Великова, използването на съвременните технологии, така безспорно има своите предимства, но не се ли отразява по някакъв начин и на въображението на децата, защото сега информацията, която получавате, е готова вече, сдъвкана. Ами, значи, аз давам възможност на моите ученици, те сами така да достигат до решенията, като разсъждават, като мислят и като формират всички тези умения, които допълват чрез тези технологии. Нали, вече там, когато имаме готовото решение, ние може да го допълним с снимка, с някакъв друг материал, който ни е необходим, но не да даваме на готово нещата. Нали. По този начин даваме възможност на учениците да развиват своите предприемачески умения, да мислят, нали, но най-вече да развиват и въображение и творчество. Добре, Ивайло, ти откри ли своя потенциал? С какво искаш да се занимаваш за? Ами... Или още не си решила? Не, тя има желание, но не смее да го каже. Иска да бъде адвокат, нали така? Прекрасно. Да. Защо не? Защо не смееш да го кажеш? Ами... Защото е стран. Не, защото е трудна професия. Да. И така. Трудно изисква много смята да се реализира. Като адвокат, да. Искам да стана футболист. А, е, това е. Спортист, от кой отбор си? Бързо кажи, от кой отбор си? Делфините. Делфините? А не, иначе кой отбор подкрепеш?
Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед, браво, е това е. Прекрасно, наистина. Госпожо Великова, все пак отново да кажем на уважаемите зрители какво предстои днес и какво ще се случи през цялата седмица на предприемачеството, да припомним. Ами, значи, през цялата седмица различните училища ще имат такива инициативи, нали? Колко? Всички училища ли се Не включват? Всички училища, тези, които са заявили предварителна заявка в Junior Achievement. Тъй като, нали, при нас се изпращат покани и всяко училище решава, нали, които работят по тези програми, обикновено участват колегите, които работят по програмите, нали? И те участват с тези два етапа, на които аз поясних, нали? Или с открит урок, или с иновативен лагер, нали? Като днес какво ще се случи интересно при нас? Значи, днес ще играят децата, ще влязат в ролята на строители, казвам. От мактети те ще построят своите сгради, ще им изберат имена, после ще поставят тези сгради в градските зони, в бизнес зоната, в жилищната зона, промишлената ще отнесат, селско-стопанската или многофункционалната зона. Нали? И в зависимост от това те ще извършат едно планиране. Освен това, те ще разберат значението и важността на строителния бизнес за градската икономика, което за тях е интересно, пък и ще ви научат нови неща в тази посока. Отделно искам да кажа, че ще има и жури, което ще избере от нашите гости трите най-добри макета на сгради, които ще построят учениците и ще ги наградим с първо, второ и трето място, а всички ученици ще получат сертификати от програмата на Junior Achievement за участие в тази хубава инициатива. Тоест ще имат и стимул. И стимул ще имат да работят. Много важен е стимула. Нали, било то по някакъв такъв начин, дори с похвала, дори с сертификат. Така че много е важно. Без стимул не може. Ще бъдат ли изложени в училище? Да, ще направим после изложба, която ще бъде и в училище, а след това в нашата класна стая, в която имаме едно кътче специално за изложби. И те са тематични, посветени са на различни неща. Днеска изложбата ще бъде на тема предприемачество, да построим град. Казахте, че за по-големите ще има иновативни лагери. Да. Какво представляват? Те колегите вече, те там ще се работят по различни теми, по различни направления. Всеки сам има възможност да избере това, което ще работи, нали? Те сами се избират какво ще работят и точно какво ще включва тяхната инициатива. Така че това е индивидуално. Да. За първи път ли се включва училището в седмицата на предприемачеството? Не. Значи, нашия клас за втора поредна година участва. Да. Миналата година също участвахме в седмицата по предприемачеството, но работихме по темата нашето семейство, която беше за втори клас и участвахме с открит урок нуждите и желанията на нашето семейство. Нали? А тази година вече работим по програмата за трети клас, нашия град и ще строим град. Прекрасно, наистина. Доколко важни са тези инициативи за децата? Еми, важни са, защото им дават възможност за изява. Дават им възможност да покажат себе си, да развихрят въображение, да развихрят творчество и най-вече ги стимулират да създават нови неща. Чудесно. Флора Великова, преподавател в средно училище Неофит Бозвели и учениците Ивайло Маринова и Димитър Ников, които се включват с пълна сила, както се казва, в седмицата по предприемачество, която започна вчера в Варна. Днес ще има открит урок на тема да построим град. Много интересни неща ще се случват. Заповядайте да ги видите. Разбира се, децата, както разбрахме, ще съчетаят полезното с приятното, освен че ще строят град, ще се учат да работят в екип, но в същото време и ще се забавляват, докато работят по тази тема. Разбрахме, Ивайло иска да стане адвокат, а пък Митко иска да стане футболист и дай Боже да играеш Манчестър Юнайтед някой ден. Разбира се, благодаря ви за това гостуване. И ние благодарим. Пожелавам ви успех. Благодарим. На вас двамата пожелавам успех в инициативата. Дано пък да вземете някоя награда. От седмицата по предприемачество. Благодаря отново за този разговор. Пожелавам ви успех.